Тригварекс, тригварекс, наприклад. Ляву і дядьку, браво. Браво. А. Робочко. Браво, Олексе. Няма чак що место, като е в наступ, тръгва иска и напред, ти си бърше, ти я дадат. Това да го изстрелиш. Трябва напред, Тео. Напред играеш. Ела, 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 Алек, да пускаш. Вставай! Запази, запази, Ангеле. Тръгва, Юри. Не, бе, не, бе, не бързай, бе, Ангеле. Запази, топът да играе напред, бе. Сам си, подсказвайте си. Алекс, айде, Алекс. Играй смело, играй, Алекс, смело напред. Напред играй. Айде, запазиме! Тук не игриш, не си падал, запазиме! Той прат, дига бе, ей! Беш пихат! Студия на Пепи, Алекс, излез! Ангел Костов, дълбочина! Ай, Ангел имаш, айде по пята бе запази! Давай, смело, смело! Пана сте! Неправилен навик, взят гърба на капо Камилия. Давай, Юри, смело! Смело, Юри, играй! Алекс! Нори ли са? Добре, Гоше, добре, много чинчене. Давай се наредим, айде нищо, айде! Давай нарежда се, Ангеле! Айде! Двамата защитници стоите без човек. Тело излез по-напред с 13-ти. Сердо, влез до кът пука. Задът, Сердо. Добре, Тоше, играй с тея. Играй напред. Ето! Алекс, айде, Алекс, да играй се там. Сердо е първ. Сердо е първ. Пас! Браво! Айде един на един играй. Добре! Дай леко, дай леко. Кога изкарваме на зад пак? Дай малко, дай малко. Сам си, сам си играй смело напред. Опа, гледай. Пас. Е, пас. Да, стига ли това сега? Браво. Добре, добре, Тео. Той стои на място, чаше като гол. Отръгни към топката. Добре. Алекс, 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 ти трябва да си, Алекс. Обратно, пас, едно. Идвай, Пепи. Не нагоре, настрани. Смело, смело дрибъл, не бързай с паса. И си имаш Костов, Ангел Костов имаш. Саша, дай сега познат, Юри, дай ти 10 метра, вълче. Юри, отвори! Широко, Юри! Тео отваряй, Тео отваряй, никой не бързай с паса. Ами гледат кът, не мога да тича, няма да играй. Кво е? Тича не трябва. Оле, Алекс, Дерзо, прибирай, Саша навътре. Игра, Алекс. Колко има? Ставай, ставай нещо. Добре, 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 няма да ще тича, превзимай. Ангел Костов, дълбочина. Алекс, остави топката на Пепи, дай линия някъде, пускай. Тео, ела насам, Тео. Ела насам да подсигуриш. Колко играеш човек, Саша не го връща и толкова. Саша е малко насам. Пас напред! Браво! Браво, Саша! Сам си, сам! Сам! Добре! Браво! Браво, Саша! Браво! Само искам да тичаш. Това ме интересува по-малко, отколкото да тичаш. Тата не ме интересува. Я напред, напред играй. Айде, Алекс, дай линия. Дай, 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 Алекс, поеми я, бе. Ти си го изпреварял. Поеми я назад и да не пасе. Тича играме, не ми вкарвай по трети.
Използвай момента, когато вратата е отворена да влезнеш. Ако не, оставаш отвънка. Това му е тяло напред игра. Алекс Петров, наляво навътре към Илия. Дай му линия. Навътре към Илия. Така, смело. Няма, няма. Пепи и Ангел Костов. Пепи и Ангел Костов. Добре, иди бъди. Добре, кажи ме, това че отдаме. Стиляне, пускай, стиляне! Браво! Браво! Трябваше да я биш със сила! Ти ги спа назад! Ти ги спа назад!
Не, то обичай винаги, много пъти им я взема на вратаря. Браво! Ай, късмет! Ай, късмет! Защото е на хака с 300... Първе отзад! Илия! Давай, Илия! Хайде, идвай де! Виж сега каква глупост правят пак! Александр, давай да се наредим, айде! Браво, Лико! Юри! Айде на дясно, човека! Засада си бе, Алекс! Дани, това нали знаеш, че засада на бъде? Браво, Алекс! Да. Ги нямаш ли, Елина? Добре. Боцко! Боце! Не, просто не играл от много време и ги напълся. Не играл от много време, затова се да напълва. Но те е футбол интелект. Трагна! Юри, отвори! Стъпи на линията! А, Дани, може да скърсиш детето Юри? Алекс, ела! Ей, има такова име. Дай пас, Дени! Алекс! Али, Юри, дай! Сашка. Ева. Дългосрочно ключи. Стиляна, отивай! Кога? Браво! Алекс, че? Алекс! Алекс! Я дай тази вода малко. Дай малко е. Малко. Пас! Ей, Илия! Давай смело! Айди, кондиционен треньор. Не си беше работа на место. Нещо на пек слънцето. Имаше пео, сам си, спокойно. Работа на си право всеки ден. Айде, че правиш. Кой работи на тебе? На кой хър работиш? Ето е. На кой хър работиш? На ръжа.
И за малко. Ама Алекс, ние се криеме за тебе, момата уча, няма как да получим там. А, как ми?